Това е втора част, без да исках спрях клипа. Да, аз и него ще кача, защото без да исках спрях клипа, мамка му. Сега ще спра на пауза и продължаваме, защото минах през едни големи хора и ме е срамши да говоря пред тях. Може да се помислят, че съм луд или изпреколясал. Но тук те има една масичка и не градинки. Сега ще ви покажа. Няма да се напирам, но има качерушка. Може да се качим, но не искам да се качим. Да, ето. Това е слива. И ето ги качерушките. Ето, дълга е почти колкото една кола. Дълга е колкото една кола. Ама от бус, колкото един голям бус. Дето може да натовари малко бежанци и да ги докара в България и да наотрепат. Но аз не искам да стане това. Може, ако искам сега да тръгна към Стикен Стоянов, да, казах ви. Преди малко, дето спрях клипа, без да исках спрях клипа. Ако искам сега, мога да тръгна към него, но не ми се вие толкова много път чак до него. И минаваме от тук те. Това се казват градинките. Градинките. Тук те може да се пускат и кучетата. И най-различни животни. Този клип може да стане много дълъг. Не много дълъг, а дълъг просто. Ето, даже един човек идва с трите си кучета и ще ги пуска. Но те не хапат, защото са единия онези кучета, които са за слепите хора, които ги водят. Разбрахте ли? Ако сте разберете, пишете долу в коментарите. Да. Ще ви кажа една тайна. Преди малко минах от тази кола, няма да я покажа. Минах през тази кола, имаше железни капачки, аз ги гепах и си ги турех на колелото. Да. И аз живея почти до кръста, ако знаете кой е кръст. Ако има деца, може да отидем пред тях и да играя с тях, но никой няма. Не знам защо е тук. Там има деца, но аз не искам да отида там. И така, може и това да бъде за днеска. Аз се изморих. Къде ли не отидахме? Или още 10 минути ще поговорим. И това ще бъде.